тази седмица в бразди. Ще събираме яйца. От кокошки и пътпадъци. Ще печем сладкиши. С натурални продукти. И ще има фермерски анализ на родното градинарство. Само ден преди Атанасов ден по стар стил. Бразди. Земеделският Evergreen. Привет! Здравейте! Здравейте! Добре дошли! Добре заварили! Здравейте! Какъв хубав зимен ден! Да. Може би не е най-подходящия за снимане, на? Къде отиваме? Сега отиваме да видим как се отглеждат еко-яйца от пътпадъци и кокошки. Сигурно са прибрани сега, нали? Прибрани са, студено е времето. Студено е времето. А това кой е? Това е Бела, нашия пазач. Бела има малки, видях. Има малки. Не бой се, не бой се. Стой, кротичък, стой, кротичък. Няма страшно, няма страшно, няма страшно. Как стана така, че избра точно този тип въдство? Случайно нещата се получиха. Вкъщи гледахме малко кокошки за домашни употреби за нас и лека по лека съседите почнаха да взимат яйца, да има търсене, има интерес и после нещата се подредиха. Лека по лека увеличихме стадото, изнесохме фермата вече извън железница, където няма да пречи на местните хора с миризми и така нататък да не. И от колко години е това? Тук е от 3 години. Това е нещо, което вече не може да откъсне човек от него. Защо? Веднъж като е започнал да се занимава с животни и няма спиране. Не те притеснява, че няма събота, неделя, няма това, няма това. Е, ми свиква се. Колко са големи сега стадата? Ами, 2 стада са, по 350 бройки. Mm-hmm. Ползваме едното стадо, като остарее, сменяме другото, за да може постоянно да имаме яйца. А пътпадъците? Понеже има търсене на яйца, решихме да имаме малко разнообразие и пътпадъчи яйца. И има ли търсене на пътпадъчи яйца? Има търсене на пътпадъчи яйца, да. Имаме недостиг, но до толкова можем да. Колко са сега пътпадъците? Знам, че има още една ферма. Да. Тук са 100 бройки. В селото имам 850. Там са по-големия брой пътпадък. Ей, спечелиха кокошчиците една зимна разходка из тяхното пролетно-лятно царство. Така на едно място ли? Не, да се разпръсна, да може да стигнат всичките до храната. Калояне, тези твоите кокошки много луксозна храна ядат. Разбира се, разнообразната храна прави хубави яйца. Какво значи хубаво яйце? Ами хубаво яйце е, когато храната е разнообразна, когато кокошките са на свобода и самото движение прави ни много хубави яйца. Вкусни? Вкусни яйца, точно така. Я кажи, зимата излизат ли? Зимата излизат като е хубаво, времето като е топло, ги пускаме навънка. А иначе цялото лято са цяло навън? Цяло лято са навън. Прави ми впечатление, че както около всеки голям европейски град, така и около София, се организира един кръг от малки ферми, малки стопанства, които се опитват да отговорят на интереса на столичани към качествена храна. Доколко и при те близостта на столицата от решаващо значение за пазара, който имаш? Да, това наистина е много голямо значение, оказва, защото сме близо до столицата и имаме възможност да се реализираме продукта, който го произвеждаме тук. Повечето яйца се продават тук на място. Имаме редовни клиенти, които идват си до фермата. Идват хора до фермата и си взимат яйца от тук. А фермерските пазари? Посещаваме фермерските пазари, да. Има един пазар всяка сряда на Министерство на земеделието. Там си продаваме също една част от яйцата. Как ти се отрази сега COVID ситуацията? Ами, при мен COVID ситуацията не се е усетила въобще.
хората си идват, идват разхождат се пазаруват, до тук. Да. Идват, събират си яйчицата, водят си децата, те събират яйчицата. С кокошките докъде искаш да стигнеш? Идеята ми е да мога да си издържам семейството, да... Това ми е, не ми трябва кой знае колко. Мисля, че още малко и ще бъде напълно достатъчно. Значи си намерил своята формула за щастие. Да си харесваш работата, да работиш на чист въздух. Разбира се, да. Да произвеждаш. Това е, да. Направо и на мен ми се приисква, като видя такава ферма като твоята. Ами, може всеки да опита. Това са ни местата, които изпадат яйцата за събиране, да. Защо е важно да не се мият яйцата? Ами, важното нещо е да не се мият, защото трайността им намалява при измиването на яйцата и срокът на годност е доста по-кратък. Сега аз докато събера днешните яйца, вие трябва да отскочите до Пловдив. Да заведем зрителите в царството на агронома Ради Радев, нали така? Точно така. И да поговорим за един типично български занаят, близо 300 годишен, това е градинарския занаят. Не случайно, дръпни се малко, да. Не случайно на утрешния Атанасов ден по стар стил е започвала градинарската година. И така вече има няма 300 години. 300 години. Аз навърших 40 години градинарство, занимавайки се с отглеждане на зеленчуци. Не съм работил нищо друго, освен отглеждането на зеленчуци. Образование? Образование агроном. Така? Аз, съпругата ми и двете ми дъщери. При нас, освен и освен цялото агрономство, 40 години аз съм се занимавал с отглеждането на зеленчуци, което е съчетано и с отглеждането на разсади за тези зеленчуци. Първото ми производство на разсад беше, когато бях 11-ти клас, с една книжка под ръка, завършва гимназия, с книжка под ръка 666 съвета за любителя градинар. По тая книжка произведах първия разсад. Какъв беше? Разсад от домати. Домати? Беше направен, да, по книжката отварям, четам. А семето българско тогава? Семетото друго нямаше тогава. Нали? Разсада са първите 7 години на малко дете. Има два варианта за отглеждане на деца. Едното, ако има баба и дядо вкъщи да ти го отгледат. И детска градина. Ако няма, да го пуснеш още на детски ясли и на детска градина. Ние сме детската градина. Ние трябва да получим от партньорите си кога ще разсаждат. За да може да подготвим, защото има един такъв подготвителен период за подготовка на разсада, за излизане на постоянно место. Ради, това е било цяла философия, просто като те слушам. Отглеждането на растението. Ма то си е философия. Добрия сценарий за българското градинарство. Добрия сценарий. Значи участвахме през 2004 година. Тогава ни беше, беше първия мандат като председател на Съюза на градинарите. Участвахме под егидата на Министерство на земеделието за изработване на стратегия за развитие на градинарство. В тази стратегия, като лого отдолу е написано, че градинарството е печелившия бизнес на България. И не искам да звучи нескромно, но аз много настоявах, това беше мое предложение, да бъде сложено като лого отдолу. Че това е печелившия бизнес за България през 2004 година. Почти преди 15 до 18 години. От там също е записано, беше записано, че проблема, който ще възникне от тук нататък, аз не случайно съм в района на Пловдив, от Шумен, защото там имахме 2000 декара зеленчуци, сега има 2000 декара пшеница. И нито декар
не остана от напоителни системи, от един хидрант не остана. Всичко е залечен. За моят големите машини да работят. Беше залечен. Ради само нещо, което намерих в интернет за въпросната стратегия. Данък добавена стойност за производството на пресни плодове и зеленчуци да бъде редуциран до 6%, каквато е практиката в страните членки на Европейския съюз. Предлага Съюзът на градинарите, да, в България. Аз по-скоро би го оставя... Стана ли това нещо? Аз по-скоро би го оставя за размисъл на всички. Нали? По причина на какво се смъкна ДДС-то в ресторантите на 9%, нали? А примерно продажбата на борсите е, се облага с 20% на зеленчуци. А защо според тебе? Защото нямаме лоби. Защото нямаме лоби. Какво едеме там? В ресторанти не едем ли зеленчуци? В повечето случаи. Всеки, който каца в България, започва с шопска салата от всички туристи. Първата вечер едят шопска салата и се търга с мускалче розово масло. И питам, след като стана 9% салата, падна ли под 5 лева шопската? И зависи къде. Никъде няма под 5 лева салата. Проверете и да видите. Може ли 100 грама трошия да струва 2 лева? В най-обикновено заведение за хранене. И тя трябва да е безплатна. Тя трябва да е безплатна. 100 грама трошия от зели, което е 20 стотинки. Холандия продава на 200 км от оранжерията. Най-голямото му разстояние. А Нови пазар, където съм аз, карахме до София на 400 км разстояние. А не ви ли е по-близо Варна? Не. Дойдоха от ГТЦ, когато бях не спитал, що не продаваш Букурещ? Защото ми на 180 км Букурещ. Какво прави правителството румънското за земеделието? Всеки домат, консумиран от румънците, трябва да бъде произведен в Румъния. С семена от български фирми. Нашите български сортове, 90% се изнасят семената в Румъния. Аз искам да пожелая първо здраве на всички, а да не отпадат, да не униват и всяко нещо, което им се случило в този период на COVID, кризата или изживяването или премеждието, това да им бъде единствено като начин за вътрешна самооценка и за вътрешна промяна на начина си на мислене и на живот. Правя предложение към Българска национална телевизия и по-специално към предаването екипа на Бразди, така както се отделя повече от година време да ни върнат години назад във връзка с 60-годишната българска национална телевизия, съчетавайки го с тези фамилии и тези краища, откъдето е тръгнало българското градинарство, да възродиме и да повдигиме духа на българите и българските градинари. Тоест, това е факт. Защо? За гордост. Факт за гордост е, но ни трябва да я издигнем в наш приоритет в чест на тази годишна. Разбира се, че приемаме предизвикателството на Ради. И с радост ви припомняме една история, разказвана от наследник на стар градинарски род от цел Поликраище. Началото на 20 век. Много градинарски фамилии от района на Горна Оряховица заминават за Унгария. Йордан Тютюнков е наследник на една от тях. Много е красив паметник. Да, хубав е и главното е, че е запазен. Въпреки че тук има много клошари в тая околност, но някакси паметника не се бута. Много е интересно, че когато по време на Първата и Втората съдна война, когато са минавали фронтовете, когато са превземали градовете, те първо са минали около българските градини и никой не ги е закача. Нито германците, нито съветските войски. А знае ли се кои са били първите фамилии, които пристигат на унгарска земя? Има много фамилии. Може да се каже, че тук в Зъгло най-прочутата фамилия, в най-голям брой български нари са от тютюнковци. Първият ни е дядо Кочо Тютюнков, който от 1910-20 година се заселил тук в Унгария. И около него неговите братя, потомци се заселват в този район. Ето сега минаваме покрай всичките бивши градини. Да, на българските градинарства.
от тук отляво. Може да се каже, че тук в този район около 20-30 градинарски семейства са работили и са живели. В зимно време са се събирали дружините, които изидвали към Унгария, градинарските така дружини, и те пристигат към края на Янари. Колко човека е включвала една дружина? Може от 10 до 25 до 30 човека пристигат и в януари месец се правят така наречените естъци. Това значи, че на 30 см дълбочина изкопяват земята, слагат тор, закопават тора и слагат така наречени стъклени рами отгоре. И тоя тор отдолу около 30-40 дена може да доплява. Той е един вид парник. Парник, да. Да, там са насаждали своите семена. Естествен парник. Да, естествен парник, да. Да. Там са насаждали своите семена, които после в март месец вече ще ги насадят в градините. Обаче това им осигурявали растените, за да могат на едро да произвеждат. Да. И после в март месец с така наречената мутика, това, което аз не ще се чуя как са работили с тези мутики, без да опъват конци, без да планират, без да рисуват, те са правили така наречените лехи. И на края на годината към Димитров ден са се отчитали. Всичките обороти, които дружината е получила, ги разпределят помежду си. Винаги са знаели за колко пари работят, за какъв пай ще получат от общите суми. И тогава, след Димитров ден, се качват на влака или на парахода и се прибират в България. Анче, много си бърза, бе. Кога събра яйцата, кога дойде при овцете? Какво става? Бързи сме ние, бързи. Гледай сега, чудесно стадо от 40 чисто породни, хубави каракачански овце. Една сбъдната мечта за Калоян, нали така? Не, така, да. Беше почнал да ми разказваш за това как се появиха овцете. Ами, ние решихме да разшириме малко дейността на фермата и така се спряхме на едно... да направим едно хубаво стадо от каракачански овце. И идеята лека по лека се осъществява вече. Ма много са хубави, агънца имаш вече. Агънца има. Лека по лека стадото ще расте, ще се увеличава. А всъщност кога започна? Преди колко години? Овцете ги взехме преди 2 години. С колко започнахте? С 25 овце. И лека по лека увеличаваме стадото. Каква ще е бройката, то ще си покаже. Ние не продаваме, увеличаваме стадото. А мъжките, които са в повече? И повечето за собствена консумация. Така ли сте? Тоест нищо не печелите за сега от овцете? За сега не печелим от тях нищо. Само инвестиции? Инвестираме в едно... И само субсидията все пак? Субсидия, нали? Субсидия, да. Тази година за първи път ги... пускаме за подпомагане. Още не сме получили субсидии за тях. Надявам се и това да се случи. Как да не си хване човек едно такова красиво животинче? Гледай го. А защо избра точно каракачанските овце? Каракачанската овца е много издръжлива порода. Тук е доста високо, като 1200 метра е надморска височина и е най-подходящо за една такава издръжлива овца. Не е претенциозна, по-лесно се отглежда. Той и други има такива, ама ти точно каракачанската си избрал. Ами харесвам ви като животно, като визия, като... Просто това ме е граднало като порода овце. Значи ти си фермер, който е тръгнал направо от никъде. Тръгнал си от домашни кокошки в двора. Да. Всичко това и овцете, виждам и две теленца абардин отвънка. Да, имам всичко и две това теленца. С какви пари? Ами това всичко е постигнато с средства, които сме добили от яйца, от кокошки, лека по лека. Всичко си изкарала фермата, искаш да кажеш? Почти всичко, да. Значи то е всъщност е възможно един фермер да тръгне от нулата, млад човек като тебе, и да успее да се развива. С желание всичко се постига, така е. Безспорно. Овцете докъде мислиш да... Ми не съм го мислил, ще си покажа. Чакаш да видиш.
Още малко, още толкова някъде. Към 80 овце би трябвало да ги направим. За да може да се справим и да ги гледаме. То не е само да имаш бройка, да не можеш да ги гледаш. Тоест да си ги гледате сами. Разбира се, да. Само с този човек един, който работи при имам тебе. Имам колега, съдружник, който да. И той помага в тази дела. Да. Повече мъжки или повече женски са? Сега са повечето женски. Ех, какъв което е късмет, радостно за нас, какъв да. Късмет. Пожелавам ти този сезон 90% женски агънца да имаш поне. Благодаря. Ох, време е да нахраним хубаво овцете, нали така, Калуяна? Разбира се. Да, и дойде момента, в който трябва да заведем нашите зрители на едно по-вкусно и по-ароматно място. Нали? Да, и да покажем как най-малките производители могат да се задържат на гребена на здравословната модна вълна в сладкарството. Слагаме престилката. Само че сега ще трябва да си сложим шапки. И шапки. Да. И двете си ползваме огледала. Да. Да, не може така. Все пак трябва да сме хубави. Ето с тия шапки трудно, но? Ами да действаме. Да действаме. Започваме, нали? С формите. Значи това са формите. Това всъщност не е основният подсладител на нас. Оле, нашия екип много обича на сладки. И така изкушенията са големи, да. Но все търсим някой сладкиш, който освен да е вкусен, здравословен, ако може да не се пълне от него. От твоите сладки пълнеят ли се? Вижте сега, тук това е като за лечението и отровата в дозата. Може да се каже, че все пак има значение от какво идват калориите. Нали? Защото едно е да изедеш, да кажем, 200 калории от маргарин, палмова мазнина, и тем подобни неща. И съвсем друго да ги изядеш от форма, от кокосово масло, от ядка някаква, примерно сурова или... Тази идея ми беше в основата, когато започнах да ги правя тези неща. Тоест беше, когато се роди дъщеря ми, аз реших, че не искам тя да яде захар, доколкото може. Беше на 3, когато започнах вече да правя такива неща за други хора, не за семейството си, само и за приятелите. А как ви хрумна това беше... да стане всъщност бизнес? Ами всъщност просто ме поканиха. Беше един хранителен кооператив, в който хората влизаха, за да си набавят чиста храна за семейството. И аз бях там, за да си набавя чиста храна за детето. И така се получи, че ги бях черпила с някакви мои неща, които съм правила просто и така. Нали, бях им носила. И всъщност от човек, който търси за себе си чиста храна, станахте човек, който предлага. Предлага чистата храна. Абсолютно. А рецептите? Има някаква базова рецепта, аз променям вътре 80% от нещата си ги заменям с такива, които на мен ми харесват. Творчество. Да. Да, аз винаги съм била творческа личност. И... А по професия каква сте? С какво сте? Аз съм инженер, проектант на мебели. А, да. Общо взето от рисуване на мебели минах на рисуване на торти. А с суровините как се справяте? Ето, това е форми. Ами, което мога да си набавя и ми върши работа като, нали, български продукт, го взимам от колеги от пазара. Голямо вътрешно удовлетворение ми доставя да работя с такива хора. Тоест хора, които са го избрали това нещо като път в живота си, като мен. Не просто защото биото се продава и защото да, е печеливша да, ниша в момента. Или както беше в началото, да. Беше просто модерно. Да. А станаха ли повече възможности за набавяне на чиста суровина? Да, определено. Аз и търся такива производители, които не третират просто. Брашното се смива на каменна мелница обикновено. Аз го поръчвам, те го смиват и аз си го взимам. Може нещо, което е полезно, да бъде и много вкусно. Абсолютно. На мен това ми е максимът. Тоест, на мен не ми е само цел да правя здравословен сладкиш, който хората, като го погледнат, бе ям го, защото е здравословен, нали? Да. Обаче ми се обръща отвътре всичко. Нали? Просто идеята е, нали, че нашите неща няма вкус на здравословни. Аз си ги правя така, че на мен да ми харесват. Този пълнеж е приготвен на основата на кокосови стърготини, тези форми и кора от биопортокал, защото техните кори не са третирани. Да. И всъщност могат да се ползват, защото на мен това са ми основните ароматизатори. Аз не ползвам никакви есенции, нищо, което да има аромат на нещо. Колко бисквитки в седмица ти минават през ръцете? Много. Много. Тук е, нали, момента да благодаря изключително много на моята майка, която много ми помага с каквото се наложи. Нещо не мога да я залепя обаче. Я не виждам да видим защо значи, така. Малко още го разнасяш. Още малко трябва да го... Ето така плъзваш. Аха. И то всъщност това нещо го задържа. Ясно. Проблема на всички тия неща е, че всяко нещо ти минава през ръцете.
всяко нещо отнема... Проблема и всъщност да, е това и тайната, и тайната да, там. Но проблема, нали, че не може да бъде евтино, не може да бъде някаква масова... Нали, защото, примерно, имам толкова бисквитки, нямам повече, защото толкова да, съм толкова, спяла, нали? Да. Няма как. И това са скалички, които пак си ги правим с наши бисквити, нали, краве масло, какао, орехи. И това са бисквитени трюфели, които те са във веган вариант, нали, без животински продукти, като голям бомбоне. И тези неща горе-долу ги носим на всеки пазар. Тази рискова ситуация, като че ли доказа, че малките са много по-гъвкави? Да, винаги е така. Всъщност винаги в тези ситуации са скрити шансове. Ето една бисквитка за изяждане, която щупих. Добре, ще изяде Мирчо, да. После ще си я хапня. А пък аз направих една перфектна. Супер! Всъщност това е идеята, че в тези ситуации винаги ни се предлага врата към нещо ново. Само трябва да има очи да видим. Това е... За мен това е истината. И да рискуваме да я отворим. Ами да, да. Да рискуваме или всъщност да изберем дали да мрънкаме или да действаме. Работата във фермата няма край, но за съжаление... С изданията на Бразди не е така. Ето, вече изтича последната минута от днешното ни предаване. Но най-хубавото е, че ще бъдем заедно отново другата събота. Бразди, класиката е модерна.